и цялата планина сякаш ти се усмихва приятелски и влече погледа ти, и те блазни, и те кани да идеш към нея. Ето там, чистата и бяла пряспа, гостенка дори до августа и септемврия, лепната на урвата по трезньовете. Тя се белее, прилична на един чаршаф, прострян за съхнене или на някакъв великански лист хартия, който никакви ветрове и хали не успяват да духнат от мястото му, от приоблачния яр. Ще кажеш, че очаква някого да напише някакви тайнствени слова по неопетнимата й белина. Витоша живее със свой особен живот. Тя се смее, въси се, спи, замръзнала под ледената си плащеница зиме. Ликува в празничния блясък на зелените си гори лете и в багрено-златната си премяна есен. Въздиша в шепота на листака си, пееха и душката си песен в шума на ветровете, в гърмежа на водопада си, в яростта на бурите си. Ту мила, ту сърдита, но винаги дива, царствена, повелителна и колосална и стихийно велика.